Здравейте всички от VBlock 7, аз съм Респект и сега започвам Manger Mode с Overhampton. Ще играя на Semi Pro на 5 минути, защото не съм много добър. Така. България и това на аматьор. Да имаме доста така повече парички. 22 милиона са една добра сума. Сега ще разгледаме отбора и евентуално да закупим някой друг играч. Ето аз тук съм пробвал, само разгледах играчите и ми харесаха. Опа. Така, сега този ще ни е титулярния вратар, този ще е резервния, този ще го дам под наем. Така, десния бек. Значи, десен бек ще ми трябва още един. Този ще е титуляра. Или пък резервата, зависи кой ще купя. Този бек, рекорд някакъв, ще го дам под наем. Значи, централен защитник. Този ще е единия. И един от тия двамата. Този ще го продам, този ще го продам, този ще го дам под наем. Ляв бек, значи ще ни трябва и ляв бек. Тъй, сега. Ужас. Ще трябва да купя десен бек, че е много слаб. И ляв също. О, и този е добър, Така. Само да продадим дърти играчи. Опа, ето. Ти. Тебе ще остояли. Значи най-скъпия ни играч е Кевин Дойл, майче се казва, що е. Не знам. Той е добър. Няма да го продавам. Значи ти. Той пък поднаем този. Ти. Той е в Leeds United. Кио. Еми, това са май играчите. Този под наем. Този ще го дам под наем. Този. Да се развият момчета. Този под наем. Този ще го дам под наем. Той е само на 18 години. Този само на 17 и има 60 оверал. Я да го видим. Така, еми това ще са играчите и сега да купим някой. Когато намеря някой играч, ще сня пак. Ето, този е първият играч, който ще се опитам да привлека, Джонатан Пар. Ще му предложа една сума от 5 милиона и 200 хиляди. Да надойде момчето. Добре, ще предложим този Натаниел Клайн. Не знам как точно му се изчете името. Той е от отбора на ония Джонатан Пар. Ще му дам 5 милиона и 600 хиляди. И сега да видим дали ще дойдат. Добре, ония двамата от Кристал Палас не ще да идват.
и за това ще купя някой друг. И да, когато намеря някой по-така добър, ще снимам пак. Добре, ще приложа и този Майкъл Македо, или както и там, ще му предложа 4 милиона и 500 хиляди. Вижте само, и на този ще предложа. Вижте само, спринт спида му е 93. Тишиманга ли как? Тишиманга. Ще му предложа 3 милиона и 500 хиляди. И да дойде. Така ето виждаме, тук взимам този Майкъл Македо. Те искат Джервис за 15 милиона. Не знам дали да го продам. Нека видим сега и ония Тишиманга ли как се каже. И това е същия, да. Арсенал искат този Бера. Обаче няма да го дам. И да, сега ще потърся някой централен защитник. Така ще се опитам да привлека Гари Кейхил от Болтън. Той вече играе в Челси, ако не знаете. Ще му предложа 17 милиона. И дано да дойде. Така, ето, купихме и Гари Кейхил. И сега ще го сложим да играе като титуляр. Само, че Кейхил, ето. Този го пускаме на левия бек. Алонзи на десния, само че де беше той. Не този. Ето и този. Сега ще оправим състава малко. Значи този резервния вратар. Защитник. Този или... Да, този ще единия. Така и... И така ще ни става майче. Капитан ще е Стивън Флетчър, защото ме кефи той. Или Гари Кейхил ще го сложим капитан. И това ще е за този епизод. Следващия ще играем матча с Фулъм и Blackburn Rovers. Чао!